При слаб обществен интерес премина първото публично обсъждане на проектобюджета на община Враца за 2023 година. Стойността на финансовата рамка е близо 117 милиона лева, а основните акценти в нея бяха представени от директора на дирекция финансово-счетоводна дейност Румяна Маринова. Приоритетите за 2023 година са създаване, обновяване и поддържане на безопасни и достъпни публични пространства в населените места на общината. Ремонт и поддържане на улиците и пешеходните зони в населените места на общината. Обособяване и поддържане на зони за паркиране. Ремонт и поддържане на общинската пътна мрежа. Планираните средства за ремонти през тази година надхвърлят 5 милиона лева. 883 хиляди са планирани за текущ ремонт на улици и 1 652 000 за ремонт на тротуари и междублокови пространства. Над 400 000 за изграждане на паркинги и 100 000 лева за текущи ремонти, осигуряващи устойчивост на завършени проекти. В кметствата на община Враца през 2023 година са предвидени 2 426 600 лева за ремонт на общински пътища между населените места, 300 000 лева за бетониране, 220 000 за осигуряване на видеонаблюдение в селата и 200 000 лева за закупуване на соларни лампи. Момчил Младенов поиска да знае какво налага планираното повторно публично обсъждане на бюджета и коригирането му. Той изрази загриженост и за общинския дълг. Сега чух от днес, че има нови указания. Ето това ми е конкретният въпрос. Какви са те, за да може да се отложи обсъждането на бюджета и че ще има още едно публично обсъждане? Тук нищо не чухме, обаче за големия процент и обслужване на дълга на община Враца, защото истината е, че вече сумата на дълга нарасна значително и по мои лични данни вече лихвения процент е вече близо 4%, с 4% надбавка говорим за близо 8%, което ще струва на община Враца само в рамките на годината около 2 милиона лева. 2 милиона всяка година обслужване на дълга и то само за лихви. Последва отговор. Ние изчакахме да получим указанията, за да финализираме разработката. След като финализирахме разработката, при съответствие с указанията на министъра на финансите, допълнихме материала за публичното обсъждане и за да има публичност, прозрачност и граждански контрол, ще представим уточнените основни показатели по общинския бюджет и допълнената разработка в последващо обсъждане. А по въпроса за общинския дълг? Общинския дълг е приоритетно задължение по бюджетите. Така че ние си планираме много добре дълга. Осигуряваме си общинския дълг, защото най-сериозната възможност за инвестиции са проектите. И можете да видите в внесения проект, че лихвите са по-малко от 1 милион за 2023 година, като най-сериозната дългова тежест на общината е водния проект и това многократно е коментирано. Следващото публично обсъждане на допълнената и коригирана финансова рамка ще се състои на 8 септември от 16 часа.